Значи, моето свидетелство беше така. Когато бях също мъничък, искам да ви разправя между другото. Баща ми в неговите ръце допадна една книга, една авторска книга, един християнин. И в тази книга, аз като бях малък, само помня, ръката на нашия Господ беше в тази ръка. В един водопад. Баща ми път той се занимаваше с клеварство. Занимаваше път всички крави. От момента той каза, че когато е смисъл така, не знаех нищо за Исус. И гледам изведнъж баща ми чете тази книга. Той чете тази книга. Обаче аз казвам, той човек какво чете? Обаче изведнъж баща ми казва, искам всяка петък да направим служба. Събирахме се, аз, братовчетка ми, баба ми, баща ми и се молихме, но аз се подигравах. Не знаех истината. Но в един момент, когато често започнаха да го правят, аз помня добре, застанах с сестричката си и погледнах към луната, към небето, не знаех към кого да се обърнем. И аз помня, бях с едни къси панталони и върху самия бетонен цимент коленичех и съм се молил със сълзи на очи. И в момента един човек сутринта казва Симеоне, баща ми се казва Симеоне, ела да вземеш овцата, че умря. И в този момент така, аз като видях овцата, не ми направи голямо впечатление. Но нещо вътре в мене подсказа и си казвам така, аз сега ще направя следното. Аз се помолих, Господи, искам още една овца да ми дадеш. Ако го направиш това, аз ще повярвам напълно в Тебе. Хора, за вашата държава, за мен е истина. Когато аз се помолих със сълзи на очи, коленичах пред Бог, и от момента нататък, когато аз застанах на колене със сълзи, казах, Господи, моля Те, искам да ми дадеш това, което го искам. Потвърди ми, Господи, че Ти си жив Бог. И ще вярвате ли? На сутринта отново същия човек, който им дал първата овца, същия човек каза, Симеоне, какво става, бе? На мен май не ми повървя. Баща ми казва, какво стана? Абе, пак тази вечер, като се обагни овцата, тя умря. Взема я. Ще представяте ли? Баща ми взема една количка. Заедно с баща ми тръгнахме към собственика, където ще даде овцата. И аз само гледам, овцата е умряла, легнала, надута, а нейните мънички се качаха върху нея и плачат. Плачат. И аз бях такъв нисечък и гледам само и гледам. И повярвайте какво стана. Оттам си спомних вечерта, аз какво съм искал от Бога. И аз само казах така, вижте, бях на 10 годишна възраст. Господи, това за мен не е. Господи, как може да заоставиш тези две малки агънца да бъдат сираци заради моята наглост? Заради мене. Аз кой съм, че си го направя? И вътре в мен един спокоен, нежен дух ми каза, спокойно, кълене. Аз съм този Бог, който ти ме молиш. Аз съм този Бог, който съм открил на баща ти чрез книгата. Не бой се. Аз съм твой Яков, твоя мощна кула, избавител. Аз ще ти помогна, кълене. Аз ще те науча да знаеш кой съм и какъв съм и с какви намерения аз се откривам и заявявам на моите обикновени служители и хора. От този момент аз какво правя, братя и сестри? Отново сълзи, отново плача. На 10 годишна възраст момче, което мисли за играчки, което мисли за разни глупости, но как с мен беше съвсем различно. Моят живот така ме притисна, че аз самия не знаех кой съм всъщност, аз самия пред себе си не знаех какъв, що съм. Но когато помолих, Бог каза, Господи, те пахота има, дай му овца. Първоначално. И Бог каза, давам ти я. Станах на 14. Въпреки бях християнин, бях принуден да пуша, да лъжа, да маля, да злоупотребявам с добрината на моя Бог. Бях принуден. Моите родители хванаха един друг път. Моя батко има епилепсия, припадаше. Объркан,
Не знах къде да хвана вече. Бях толкова изумен, оплашен от самия живот. И казах, Господи, на мен не ми се живее. Но моментално казвам и на вечер, като спа вкъщи. Една вечер, през нощта, дори беше в един. Една вечер сънят бягаше от мене, братя. Бягаше от мене. Бях неспокоен. Защото гледах хората в църквите, в последни времена гледах хората в църквите. Едно вкъщи. Една църква. Той вкъщи. Той работа. Пустащини. И това ме заболя за хората, които идват в църквата. Не знае как да подигнат към Бог. И как да се върнат към Бог. И в момента, когато аз се замисля за хората, които ще заминават право в адът. И казвам, какво е това, Господи? И аз винаги се моля, винаги смъртта съм се молил. Господи, помогни на хората, помогни на Твоите служители. Помогни, Господи, не се заблуждават с вярата, че те по този начин са угодни. Те се заблуждават. Те се заблуждават по начина, че те така са угодни на Тебе. Цяла вечер аз не можах да спа. Не можах да спа, брате. Докато една вечер Бог казва, ставай. Ставай. Хора казвам чисто, че просто един нежен глас, вътрешност, ум се ме напира. И аз станах. Взе Библията си. Взе Библията си. И право през прозореца. Нарочно ми отворих вратата, за да може да ни кърца, да събуде нашите. Лятно време. Жега. Отворих прозореца отворен, да е чист въздух, да спи спокойно. Скочих през прозореца, отидих право горе при нивата, имаме една голяма планина, един голям хълб. И там е моето място, като аз общувам с Бога. И там всичко тайно с Бог. С голям глас, с висок, плачех. И всичко съм изповядвал пред моя Бог. Казвам, Господи, аз се отричам от лъжа. Отричам се от разни глупости. Отричам се от нечестно говорени. Как имате я представа? Дори не мога да си спомням още какви раз съм изповядал пред моя Бог. От момента нататък на този момент, аз като се моля, моментално бягам в пастора. Чете през нощта аз бягам към пастора и пастор казва, кой е този пътъл отваря? Аз казвам, аз съм Калин. И аз казвам, брат Филчо, на нашия пастор. Тук какво става? И че просто аз казвам, хора, това е Бог, който всъщност не ми се спи, искам да се моля. И брат Филчо започва да се моли с мене. Пастор започва да ме подкрепва с молитви. Цяла вечер. Аз не съм спал. Аз между хленче да се оплаквам. Аз бях спокоен. Чувствам Божието присъствие. Чувствам Божието присъствие, че Бог има добър план в моя живот. И аз сега, хора, аз вас ме насърчавам. Ако се отпаднали духом, ако има такива мисли, които се борят, още се въртят, да знаете, това са мислите, които дявола ги кара да ги мислите. Но знаете ли, човек кога почва да бъде виновен? Когато позволиш тези мисли. Когато позволиш тези мисли да събарят, то означава, ти самия ограничаваш Създателя си. Ако мислиш нещо лошо спрямо твоята греховна среда, кажа, Господи, аз пуша. Аз това правя. Нищо не става от мене. И това не те избавя, хора. Разберете, хора. И това не ме спасява. И това не ме спасява. Абсурдно да кажеш ти, ама аз не ходя на църква. Ама Бог е с мене. Не мислете, това няма да вас спаси, хора. Това не спасява. А това по-скоро иска да се измъкнете от хорските приказки. Защо? Защото в църквата идваш ли? Чуваш любов. Чуваш истина. Чуваш нещо друго, което не си свикнал на това. Ако всеки от вас иска да бъде спасен наистина, ако наистина всеки иска да прегърна Словото на Бога и казва, Господи, аз знам, че ти говориш чрез това Слово. Всичко зависи от вашето решение в този момент. Ако решите наистина да живете за Бог, направете го. Напрегнете вашите сърца към Бог. Напомнете кои сте ви. Библията говори,
Вие сте Божии синове и дъщери на всемогъщия Бог. Бог те е създал. Бог, щом те е създал, Той знае твоето грехопадение, Той знае твоята слабост. Знае твоята слабост. Той, че да казваш, не искам да идвам на църква, това не те спасява. А по-скоро така засипваш се и ти мислиш по този начин, ако идваш на църква, ще ти олегне ли? Абсолютно не. Хора, дори не те прави и хора в последни времена, скъпи братя, знам, забележете хората в църквите, които сядат по пейките. В последни времена хората нямат смелостта да се обърнат срещу ближния си, който сяда до тях до пейката и да му кажат право в очите, както Словото казва. Ако видиш брат си е прегрешил в нещо, отиди насаме и заяви това, което трябва да се поправи. Днешен ден, в последни времена, те стават и ги няма. Хората нямат смело да се обърнат към хората да кажат, брат ми, поправи се, пътят, който си хванал, не те води за добро, не те води към Бога, а по-скоро, не дай се Боже, водите право в ада. Да не бъде никой да допадне в ада. Що Бог казва така? Бог няма намерение никой да хвърли в ада. Адът не е създаден за теб, за мене и за целия свят. Адът е създаден за Сатана и за непокорните ангели. Но тъй като ние християните от новото любопитство не сме покорни, бивайки хвърлени там в огненото езеро. Господ се винаги, Той царува. Бог казва, да, аз съм същия. А ти
Ти кой си? Знаеш кой си ти в моите очи? Ти си мой възлюбен син. Нима Бог на някой нещо е направил. Проля кръвта си, даде собствения си син да умре на един гълъбав дървен кръст. Заради твоите грехове. Заради вашите грехове. Заради твоите грехове. Това е Бог. Хората сме едно нищо. Падаш и заминаваш. Но след смъртта, настъпва най-голямото осъждение. И това е живия Бог. Това е живия Бог. Затова, братите, бъдете смели. И винаги се насърчавайте. Имайте вярата към себе си. Също мога да потвърдим с един брат Иван, само за 2 минути да сподели своето свидетелство, как е повярвал в Бога. Брат Иван, преди 2 години, аз мога да ви разправя, той беше един човек, който идваше в църква с една голяма коса. Брат Иван беше един човек, който беше затворен в себе си. Брат Иван преди 2 години той беше много объркан. Но благодарение на Бог и на неговата искреност, той избра пътя и разбра любовта, че има един, който го обича. Нека ли, че той да ви разправи своето свидетелство? Каква е разликата преди 2 години? А сега каква е разликата в този момент? Това е брат Иван. Когато аз за първи път, в смисъл, когато това става през 2012 година, с момиче от махалата, с която бяхме хвалители преди в църква, тя пееше с нас, обаче вече е семейна и по някакъв начин спря да посещава църква. Това беше лятото август на 2012 година и веднъж бяхме с нея тук на църква. Службата водеше брат Станимир, който е пастора в град Бяла, съседния град до нашия. Мисля, че беше четвъртък и службата имаше някакъв повод, не спомням точно какъв беше. Когато влязахме с нея в самата сграда в църквата, стояхме сигурно около 15 или 20 минути и в средата на службата си заминахме. От 2012 година до този ден днес има голяма разлика и аз ще опитам с няколко думи да ви кажа какъв съм бил преди. Значи преди да повярвам, преди да тръгна на църква, аз бях един вид, как да се нарека, просто не си харесвам поведението, държането, защото към хората постъпвах гадно. От рода на псовни и такива работи, караници, едва ли не по боища, но не съм стигал много до там. По някакъв начин просто постъпвах лекомислено в някои ситуации и си мислих, какво пак толкова то сега, какво ще стане тук. Но когато това, което казах в началото, че през 2012 година, август месец, бяхме на църква тук и в средата на службата си заминахме, това просто... Аз тогава абсолютно нищо не разбирах. Абсолютно нищо. В смисъл, да, знаех за Бог, обаче не го познах и изобщо никакво впечатление не ми направи да ми бъде нещо тежко, че в средата на църквата съм се заминал и не съм изчакал да свърши службата. Заминахме си. След това през декември, през ноември имаше пак служби, в които пак бяхме идвали тук на църква, но то пак си беше просто така за присъствие един вид идвахме тук на църква. Аз и другите, с които сега сме хвалители в църквата. Просто за присъствие идвахме. Когато в началото на 2013 година, мисля, че януари или февруари месец беше, дойдохме тук, пак в една неделя става това и тогава бяха предложили, една жена беше предложила да правим хваление в църквата. Аз не знам за какво става въпрос. Изобщо нямах представа, се съгласих и към добре, що пък не. Аз не разбирах за какво става въпрос. В началото на 2013 година, да, ходих на църква, започнах да посещавам редовно, така да кажем, но не знаех за какво става въпрос. Пак си правих същите работи, както преди. Може би е имало малка промяна, но малка е била, не е кой знае колко голяма. И пак си продължавах работи, които съм ги вършил преди. А когато започнахме с хвалението да го правим, това беше в една къща в един наш приятел беше, който беше с нас, но вече не е с нас, на друго място е.
Започнахме с хвалението, така месец, 2, 3, 4, пеях нещо такова. Преди нещата започнаха така да ми се изясняват от части, но през 2013 година просто мисля, че промяната ми не беше кой знае колко голяма, така да кажа. Макар, че някои неща ги бях поправил, така да се каже. Веднъж брат Калин, който преди малко ви говори, беше вкъщи, беше приспал. Това става май месец, мисля, че или април-май, но 2013 година беше това. С него бяхме се познавали отскоро. И той беше дошъл един път вкъщи и аз го вкарах в моята стая, където е на втория етаж горе. А преди аз да се запозная с него, да знам за Господа и такива неща, цялата ми стая беше облепена с плакати на изпълнители, такива където пеят светска музика, които просто са много комерциални. И той като ми видя в стаята вика: Иванчо, това нещо носи проклятие. Тези неща ги свали и ги изгори. Вярно, имах плакати, които ми бяха скъпи, свързвах ги с други неща, които сега няма да споделя. Но просто аз така съм смисъл, че като ги изгоря, правя нещо, един вид, премахвам си спомена един вид, това. Но той ми каза: бъди смел, махни ги тия неща и изгори ги. Това е за твое добро. Добре, слушай го. Изгорихме плакатите. В този момент аз не съм бил видял, обаче той забеляза, когато майка ми се била разплакала, когато аз ги изгорих тия плакати. И след това нещо вече продължихме си пак с хвалението. Май месец 2013 година за първи път бяхме отишли в голяма църква в град Русе, където е. И там бяхме пред доста повече хора, отколкото в нашата църква тук. С времето вече нещата започнах да ги разбирам, в някои неща още се отдавах, да, така да го кажа. В някои неща още си ги позволявах да ги правя, които днеска вече благодаря на Бог, че не ги правя. Но идеята ми е така: аз преди да познавам Бога бях много различен и изобщо не се харесвам за този, който бях. И не съжалявам, че за човек от преди го няма. Ама се радвам за този човек, който съм днеска. Да, не казвам, че съм съвършен, аз не съм. Имам много хора на света, които сме, обаче никой от нас не е безгрешен, всички правим грешки. Аз не съм нищо повече от тебе, от нея, от всички, не съм нищо повече. Аз съм като всички вас. Но просто тази промяна, която имам, аз имам още да се уча, да. Но се радвам за това, което съм днеска. И знам, че Бог има нещо добро в моя живот, защото Той започна да ми показва добрите неща в моя живот. И Той има още неща, които да ми покаже. Аз съм тръгнал в този път и никога няма да бъда онзи, който бях. Надявам се, че това, което ви казвам, по някакъв начин не съм го насърчил. Искрено ще се радвам. Като цяло е това и само мога да кажа, че нещата, които в момента повечето ми приятели ги правят, аз съм сигурен, че и някои от вас, които гледат този клип, ги правят още. Неща, които са против Божията воля, неща, които са просто от света, тези неща не водят към нищо добро. Така че има достатъчно църкви навсякъде в страната. Може да се посетите някоя църква и може да се покажете пред Бог и да си приемете личното спасение. Това ви казвам и сега. Приемете Бог. Искам да завърша, прекрасни мои скъпи братя, не знам кои сте и какви сте, но аз знам, че всъщност вие имате добър потенциал в очите на Бога. Искам само да знаете едно. Малък, голям, стар. Всички сме пред очите на Бога деца. И не чакайте да настъпи вашето време, когато да се струва да каже Господ: не ви познавам, махайте се. В този момент, ако се насърчени в самия Бог, ако Бог ви говори в момента в неща, които още накуцвате, чисто просто, ние хората не сме спасители. Помните го това. Ние хората само се съветваме като брати и сестри. Но това, скъпи мои брати и сестри, помислете върху живота, който карате в момента.
нещата в момента, докато гледате този клип, докато ако Господ ви говори нещо в сърцата, ако в някакви прегрешения още накусвате, в момента затворете очите си и кажете следната молитва след мене. О Господи Исусе Христе, аз знам коя съм и знам кой съм. Моля те, докосни ме. Моля те, Исусе, напомни ме. Напомни ми кой съм аз, коя съм аз. О Исусе, скъпи татко, знам кой съм и коя съм. Аз съм нищо пред Твоите очи. Но аз знам, татко, че Ти ме имаш нещо повече, Господи, в Твоите очи. Аз съм скъпоценен, Господи, пред Твоите очи. И аз го вярвам. Затова те моля, татко мой, помогни ми да се откажа от пътят, който съм го хванал. И което, Господи, не да доближава до мене, а ме кара право в ада. Помогни ми, Господи. Аз не искам да погубя живота си в ада. Аз искам да спася живота си, да бъда отясно при Тебе в вечността. След като направите тази молитва, брати и сестри, имате пастори. Ако нямате, търсите. Защото Бог каза, този, който търси и намира. Имате църкви, служете. И обръщам специално към хвалителите. Братя и сестри, хвалите в момента, като ме гледате ясно. Не ме познавам добре. Оставете светската музика, защото светската музика не спасява. Тя погубва, тя унищожава, тя носи проклятие. Както преди малко брат Иван каза, плакати, които ги имаше на стената залепени, това е проклятие. Не се чудите за проблемите в вашия живот, а по-скоро кажете, пътят, който съм го хванал, доближава ли ме до Бога? Помнете, пътят, който сте го хванали, доближава ли ме до Бога? Бъдете наясно, че не бива човек да се подиграва с Бог. Бог да ви благослови.